според мен, яката функция, която по принцип трябва да я махнете от на баща ми, е, че всичките поръчки, които излизат на екраните, излизат и при него на телефона. Да, и той, примерно, ако се забави една поръчка, веднага звъни. Днес сме във Видин, за да ви покажем един от нашите клиенти, а именно ресторант Бонония. Както може би знаете, работим в повече от 200 населени места в цялата страна и целта на тези видеа е да видите какви са трудностите, какви са предизвикателствата на хората в бранша. Приятно гледане! Здравей, може ли да ни се представиш? Здравей, казвам се Зорница Георгиева и съм салонен управител в ресторант Бонония. Добре, имам няколко въпроса към теб, предвид позицията ти в заведението. Искам да разкажеш за спецификите на твоята работа, но преди това, от колко време работиш в бранша? В ресторанта и в бранша работя от 1 година и половина. Съвсем различно от това, което работя, но ми харесва много. И мисля, че се справям добре. Кое ти харесва? Ресторанта е страшна динамика. Комуникацията с клиенти, комуникацията с екипа, всичко, което се случва тук, на мен лично страшно много ми допада и се чувствам много, много добре. Добре, от година и половина само работиш, което реално е добър период, за да видиш всичките процеси. Какви са твоите отговорности към днешно време? Аз съм отговорник към сервитьорите и барманите. Отговарям за резервации, отговарям за настаняване на клиентите, отговарям за техния личен комфорт. Когато сервитьор или барман има проблеми с заявка за някоя поръчка или с клиент, аз съм човекът, който трябва да провери какво се случва. Когато трябва да се пуснат фактури, когато трябва да се storнират сметки или всичко свързано с софтуерната програма, аз се занимавам с това. Колко екип управляваш като бройка хора? Бармани, сервитьори? Барманите са 3 на брой, сервитьорите са 17-18 сервитьора имаме. А колко готвача? Готвачите вече са... Ето тук вече не мога да ви кажа колко са. Окей, но за вашия град това е доста голям обект. За нашия град това е може би най-големия ресторант, не най-големия, сигурна съм, че е най-големия, сигурна съм, че е най-хубавия и е най-посещаемия. И ти за година и половина успя да усвоиш всички тези неща? Да се надяваме, че да. Мисля, че се справям добре. Казва, че се справям добре, което за мен е важно. Да има и обратна връзка от клиенти, от екипа, от шефове. И винаги има забележки, но мисля, че се справим добре. Да. Какви по-точно проблеми срещаш с персонала? Защото всички знаем темата с персонала. Първо с неговата липса на кадри. Второ с ежедневните процеси, т.е. какви по-конкретно са ти ангажиментите и най-вече казусите, които решаваш ежедневно, защото съм сигурен, че ежедневно решаваш немалко проблеми с самите хора. Да. Винаги има един момент, в който някой ще закъсне или някой е някъде и трябва или се е наложило да отсъства от работа. В този момент вече малко става сложно, защото самия капацитет на ресторанта е огромен, местата са много и винаги ние трябва да сме на ниво, обслужването да е на ниво, това означава, че трябва да има персонал. И в този момент вече спрямо от тях започват едни разговори, кой, къде ще работи, как ще работи. Тоест, ако дойде един човек на смяна в момента, вие правите райониране. Точно така. Всяка вечер аз им правя графика, кой на какъв район ще работи на следващия ден. Okay. При нас в момента сме на 4 района. Без вътрешна зала. Вътрешната зала ни е за събития, за сватби, за кръщенета. Там си има друг отговорник и друг се занимава с вътрешна зала. Аз се занимавам с всички зали, които са навън. Всяка зала си има район. Всяка вечер аз им правя графика,
кой къде ще работи, какви маси ще взима и така. Ти ги отчиташ? Те се отчитат, вадя им отчетите, точно така, правя им графика за месеца. Винаги има някъде, където трябва нещо да се смени, да се нагласи, това съм аз. Когато трябва да се пуснат фактури, отново ми се обаждат, аз ги правя ги дистанционно. Добре, тук веднага бих засегнал темата и с софтуера, предвид това, че до сега не се работило в заведенията. За мен би било изключително интересно, предполагам и за зрителите, да разберат колко бързо ли въобще свикна с софтуера. Да, никога не съм работила в заведение, никога не съм работила. Аз работя, пак казвам, в съвсем различен бранш. Не се е налагало да имаме софтуерни програми и така нататък. Бих казала, че софтуерната програма е много лесна и достъпна за абсолютно всички. Имаме сервитьори в заведението с над 10 годишен опит, с работили преди това с други софтуерни програми и мислех, че тук ще настъпи някакъв хаос, защото човек, когато е свикнал на едно и също, винаги е всяко ново начало. Да, има навици. И има навици и всяко ново начало има някаква трудност. Но всички свикнаха много бързо. И бих казала, че е много лесен, много достъпен и всичко е обяснено както трябва да бъде. Когато някой път дали системата нещо забие, дали интернет няма или нещо се случи, някоя сметка я stornирам, не е трябвало по този начин да бъде. Винаги когато звъня на телефоните, които са 24 часа на линия, 99% винаги имам отговор. Дори в 1%, в който нямам свързване с тях, защото всички линии са заети, до 2 до 3 минути ми се връща обаждане, веднага ни съдействат и бих казала, че сме много доволни. Супер. И е много лесно и е добре. Да, това беше, за мен лично беше много интересно, защото аз не знаех, честно казано, че работиш от година и половина и че преди това не си имал опит и не исках да разбера. Идеята тук е хората да видят, че тези видеа не са нагласени и че наистина си говорим неща, които са така. Точно така. Много е лесно, много е достъпно и е удобно. Като за финал, какво би казала на хората от бранша, хората, които имат сходни отговорности като теб, ресторантьорите, знаеш, че така имаш едно нарицание към бранша негативно на тема кръчмари и хора едва ли не второ качество, ако мога така да го нарека. Какво е преди това, че вече имаш поглед над нещата? Да, много е интересно, когато си клиент и когато вече си от другата страна. Аз бях клиент на заведението, сега вече не съм. Сега работя в това заведение и бих казала, че е много интересно. За мен това е... Тоест човек, който харесва динамиката и контакта с хора. Точно така, това бих казала. Бих казала, че може би негативното отношение е от хора, които не обичат динамиката. Някои хора, които обичат по-спокойните неща. В този ресторант динамиката е на първо място. Тук трябва да си отговорен и трябва да си много работен. Когато е така, всичко се получава както трябва да бъде и всички остават доволни. И клиенти, и работодатели, и ние като работници, мисля, че просто трябва да си отговорен, динамичен и всичко ще си дойде на мястото. И още един последен въпрос. Смяташ ли, че за да работи адекватно едно заведение и да върви по най-добрия възможен за него начин спрямо града, региона, където се намира, отговорно за това нещо има не само управителя, разбира се, а и самия собственик? Точно така. Нашия собственик е много, много отговорен. Нашия собственик бих казала, че е наравно с нас. Той се включва в работния процес постоянно. В дни като петък и събота е страшна динамика. Тук има много хора, ресторанта е много посещаем, той е посещаем от чужденци. Ние, както знаете, град Видин е град на границата. Имаме хора от Сърбия ни посещават. В последно време имаме страшно много румънци. Много. Те идват хора по 15, по 20, по 30 човека компании. От персонала имаме попадения, които знаят румънски, което е много добре. Аз също знам, справяме се отлично с тях. Но нашия работодател бих казал, че се включва наравно с абсолютно всичко. Било среждане на маси, било чистене на маси, изнасяне на храна, разговори с клиентите, разговори с нас. Да, то е неотлъчно до нас, което за мен е
страшен плюс и така би трябвало да е навсякъде. Сигурен съм, че е така, то си и личи. Благодаря ти. И аз благодаря. Здравей, Вики, може ли да се представиш за нашите зрители? Така, значи, казвам се Виктория Петрова от град Видин. Работя в ресторант Бонония, който е собственост на моите родители. Горе-долу се занимавам след като завърших 2021. Мисля, че да, по-така сериозно и официално, докато преди това просто помагах на всички, но официално съм от 2021. Включвам се навсякъде. Реално първата ми длъжност в ресторанта като официално беше барман. После минах в кухнята, от тегавите позиции, мияч, пицар и общо взето от първата ми работа беше тук като барман. Вече малко по-натам се изкачих, вече цялата документация, всичко минава през мен. Колко време работи като барман? Реално ме помолиха първо барманите да им издавам отпуските. И вече работих 20 дни плътно, без да почивам, защото те имаха по 10 дни двамата бармани отпуски. И вече започнах официално да им издавам 2 почивки всяка седмица. И от тук натам се завъртяха така нещата, имахме малко смяна на колектива и така се случи, че общо след всичко падна върху мен и баща ми. И майка ми, но майка ми си има други работи и тя се занимава с други обекти. Окей. След това каза, че си преминала в кухнята. Да, преминах в кухнята и първо бях пицар, после бях салатьер и студена кухня, да. И вече така станаха нещата, че почнахме да имаме повече персонал. Не се налагаше да влизам толкова често в кухнята. Започнах да влизам, защото там намерих любовта. Да, моя приятел е главният готвач на ресторанта и с него сме от 3 години вече, мисля. Не знам точно колко сме. Сте абсолютния пример за семейен бизнес. Да, абсолютно семейен бизнес. Той се раздава на макс, всичко дава от себе си и реално ние седим тук по 16-17 часа, именно защото и двамата се занимаваме с този ресторант. Разбрах, че всъщност ти не само имаш реален опит в заведението, но и освен това си учила. Да, тази година официално завърших бакалавърска степен в Хранителния университет в град Пловдив. Излезнах с специална технология и качество на храни и вече по бакалавърска степен съм инженер. Добре, аз искам да засегнем темата с това образование. Ако можеш накратко да разкажеш, според мен за зрителите ще е интересно в какво се е изразявало обучение. В смисъл, какво запомням там? Беше ли ти полезно това нещо? В принцип беше полезно много, защото ние имаме и друг бизнес. Ние си имаме собствена тренажорна предприятие за преработка на меса. Мен първоначалният ми замисъл беше изцяло да се занимавам с това предприятие. Ресторанта никога не ми е влизал като част от желанията за напред. Но както казах одеве, така се случи, че всичко падна върху баща ми и трябваше да му подам ръка. И реално за това се записах там, защото там тази специалност тук би ми помогнала, но в предприятието ще ми е на 100% от полза. Реално се занимаваме с преработка на меса, транжиране, кланична обработка и така нататък. Тук би ми помогнало повече, защото ние през целият период на обучение минаваме в различни, запознаваме с законите за храните, безопасност на храните, анализ и контрол и всичките тия степени на обучение. Това може да ми помогне тук. Докато вече цялата ми завършеност на обучението би ми било много повече от полза в предприятието. Затова сега магистърската програма ще бъде свързана с ресторанта, защото искам реално тук ще действам. Да, това ти е допаднало повече добре. Говорейки за ресторанта, според мен
за зрителите ще е интересно да разкажеш какви са предизвикателствата, които срещаш. Ти първо, по-добре да започнем с твоите отговорности към заведението към днешно време. Да. И ако може да споделиш какви трудности срещате. Знам, че имате персонал, който е Чужбина. чужбина. Да. В смисъл всичките тези неща, ако може да ги разкажеш. Наскоро, може би от около година направихте ремонт. Да. Всичките тези неща биха били интересни, предвид това, че сте във Видин и както говорили сме си с теб преди това, че реално Западна България е по-специфично място на тема развитие. И... Като цяло да, но гледайки как абсолютно всеки ден ресторанти се пълни и говорим и туристи, не само местни, вече смятам, че северо-западната част си има потенциал и мисля, че от тук натам вече ще има някакво развитие. Това е страхотно да се чуе от местни хора и то... Да, това са мои лични наблюдения, нали, казвам спрямо работа, защото не говорим само за при нас. Ако тръгнеш в събота вечер да обиколиш целия град, всяко едно заведение е пълно. Градската ни е пълна, навсякъде е пълно. Така че това ме навежда на мисълта, че... Тоест преди не е било така? Не. Okay. Не е било. А като задължения, отговорности в заведението? Значи моите задължения са... По-скоро извинявай, че те прекъсвам, може да кажем как минава един твой ден. Един мой ден минава... Динамично. Да, идваме с главния готвач, с приятели ми Денис се казва. В 7-7:30 ни започва деня. Караме до 2 и нещо, докато мина обяда. Аз съм в офиса, той си е в кухнята. При мен минават всички документации, оправяме за счетоводство, така нататък плащам каквото трябва. Всичките рецепти и програми, които се правят в Hype, всичките рецепти минават през мен. Дават ми ги от кухнята, аз ги въвеждам, изчислявам, добавям, калкулирам, въвеждам стока и така ми минава половината ден. После си отиваме за малко, тренираме, каквото правиме, нали, извън... Да, имате собствено време. Да, и към 6 часа се връщаме. И това е абсолютно всеки божи ден. От 6 седим до 12 и така всеки божи ден. Ние не почиваме. Почиваме зимата, когато нямаме работа и ходим насам там. Добре, вечерната работа в какво се изразява от това? Значи вечерната работа, моята се изразява да покривам дупки. Ако има липсващи сервичори, ставам сервичор. Ако има липсваща точка в кухнята... Ти си като хамелеон. Да, аз съм наистина като хамелеон. Зори, нашата управителка, тя се занимава с сервичори, с клиенти, с всичко. Защото ти преди малко ме пита, за мен най-голямото предизвикателство в този бизнес са хората, клиентите, служителите. Всичко това, що е човек, за мен е предизвикателство. Да, добре е това нещо да се обясни, защото хората, които първо им предстои да имат заведение или имат заведение и просто не могат да разберат защо някои неща не се случват. Нали, е важно да се разбере, че работата не е лесна и че изисква доста саможертви и много познания и самоусъвършенстване и влизане в детайла постоянно, които очевидно, нали, който прилага, има успех. Да. Защото, нали, ти можеш сама да го твърдиш, но с персонала и с клиентите ежедневно различни неща. По-скоро аз бих искал да обърнем внимание на персонала и чуждестранните служители, как, поставяйки се на място на хората, които гледат, според мен би им било интересно да разберат, защото има много хора, които са чували за това нещо, но просто не знаят какво да направят, не знаят дали въобще би имало смисъл за тях. За нас... Това окей ли е като... За нас има смисъл, защото Видин е малък град, има хора, но не им се работи. За нас това беше вече единствения шанс при вече капацитета на нашия ресторант лятото близо 650 места става. И с 4 човека на кръст няма как да се оправиш. Със сигурност. И това ни беше, нали, то не е последната, но един от вариантите, който слава на Бога. Аз бях против. Баща ми като дойде първия път и ми го подхвърли. Не, как така, защото имам от Узбекистан, от Молдова. Да, само от Узбекистан и от Молдова. Колко човека? Общо са около, нали, на всички обекти, мисля, че вече са около 30. 30 човека чуждестранен персонал сте си внесли?
Може да няма 30, но да, говорим грубо като цяло, казвам, да, да. грубо, да. А тук в ресторанта? Тук са около 10 на сервитьора и 7-8 са в кухнята. Как се справят с клиентите, с езика? Много хора се притесняват от езиковата бариера, т.е. как вземат поръчка. Повечето, всички даже, знаят перфектно руски. И то горе-долу почват, като дойдат, първото нещо е хващат менюто. Почват да учат, почват да си пишат кое какво е. Почваме да ги изпитваме. Първия път, като дойдоха всичките узбекистанци и молдовци, защото ние още бяхме като в, нали, за първ път идват, не знам как се справим, бяхме наели учителка по български език. И имаха всеки ден урок от 2 до 4, тук в вътрешната зала. Защото госпожата знаеше перфектно руски, такава е специалността и е учителка по български език. И тя им преподаваше. Колко време отне за да заговорят? Ами на някой много бързо, на някой до ден днешен им е много трудно. То според зависи от човек. Примерно на мен езиците са ми скарани. Знам много добре английски, но с много мъки. Аз съм по-към науките, да речем. Има хора, които много им се отдава език. Примерно ние имаме човек в кухнята, който знае 6 език. 6 езика, а български го научи за 2 дни. Вау. Той искаш да кажеш, че те нямат проблем с клиентите. Не. Вземаме. Нашето заведение е едно от първите в града, които мисля, че не съм запозната с останалите места. Първото града, които вкарат, нали, чужденци за работа. И точно тук идва момента, че клиентите започнаха доста да негодуват. Което мен... Защо? Защото реално те искат да дойдат, нали, като поръчат, да ги разберат, всичко, нали, да седиш до тях, всичко да разбираш. А реално, нали, просто ние се примиряхме с това, което имаш. И от началото клиентите много изпитваха така. Имаше ли отлив или не? Не, нямаше никакъв отлив, но имаше много коментари. Почнаха хората просто да се дразнят от това, че не ги разбират. Да. Че не знаят език, че не път поръчки. Езика, да. Да. Добре, вие сте ресторант с 600 места? Лятото, да. Имаме 4-5 места, в смисъл 5 отделения, които са по 150 места. Грубо. Отделно имате зала за събития? Да. Зала събития, тук се провеждат сватби, юбилеи, всички балове са при нас всяка година. Колко човека общо работите като екип? Всички? В ресторант? Да. Ами лятото доближаваме 60. Говориме и с хората, защото ние имаме хора, които идват само примерно да помагат. Нали? А можеш да кажеш какви са нещата, които ви отличават спрямо останалите колеги ваши в града? В града. Генерално. Генерално се отличаваме от това, че ние с какъвто стандарт сме започнали, си го поддържам. И за храна, за обслужване, нали, много рядко е имало спад. Винаги е се нагоре и мисля, че за това в момента всеки петък и събота сме пълни. Няма значение, нали... През седмицата имате ли работа? Да, което мен това вече ме плаши заради личното ми време, защото през седмицата е като в петък. Вчера беше като в петък. Нищо, че навън беше лошо времето, те сядаха. Нищо, че всеки момент ще завали порой, те сядат. Което аз ако видя един облак огромен, няма да седна. Усилията се отплащат. Да. И точно това е, че в лятото специално, особено сега август месец, всички се прибират от чужбина и така нататък и тук става... Добре, искам последно да засегнем темата с софтуера. Да. Работим вече няколко години заедно. Често казвам, даже не знам колко са точно. Според мен са около 2. Да, мисля, че са 2. Да. Около 2 години. Може да разкажеш съвсем естествено и без, нали, това, че се познаваме, да украсяваме нещата. За мен е много важно разговорът да е натурален. Просто да споделиш впечатленията ти от нашата услуга, да кажеш дали лесно свикна с софтуера. Да. Значи, мен софтуера, защото, нали, преди това съм работила и с друг, нали, после с вас. Говорим за бек-офиса, защото аз... Скоро си се работила с един друг софтуер, който може да го кажем, няма проблем. Аз с Микроинвест мисля, че сме работили, да.
И реално аз най-много ползвам бек-офис. Аз не сервирам. Бек-офиса за мен е страшно улеснен. Дори в началото ти ми беше предложил, нали, обучение за някои неща. Нали, аз приех, защото ми беше любопитно, нали. Но реално ти с първия поглед на софтуера ти можеш горе-долу да разбереш повече неща, защото е супер упростен. За мен наистина никога не съм имала някакви такива затруднения. И най-хубавото ми харесва, че работим с млади хора, мисля като вас, защото няма нещо, за което да съм звънала дали на теб, дали на кол-центъра и да не се е случило примерно до 5-6 минути, или ако е нещо, при някакъв проблем на следващия ден да се оправи, някакъв по-такъв не е толкова важен. И мен комуникацията най-така ми допада, защото става бърза, безпроблемна, а преди, нали, преди не съм била толкова вътре в материята, за да мога да дам точна оценка, но като цяло сега на мен е много лесно. Аз си въвеждам стока, примерно едно такова тесте с стока си го въвеждам за половин час. Нямам никакви затруднения. Това, между другото, е супер, че оказва, защото много хора не водят склад и така изпускат доста важна информация според мен. Нали, има неща, които нали, са в програмата, които ние не ползваме, примерно това като за подаване на заявки, нали, и за изпращане на заявки за изпращане на заявки по имейл. Примерно ние не работим с имейли, но да речем някои хора, които го правят, би им било страшно улеснение. Да речем. Със сигурност не всички ползват всичко. Да, но аз гледам нали, моите работи. Примерно това, че можеш да видиш по часове, кое е маркирано, как е маркирано, нали, с цел някой да не те измами, да не те нали, излъже, кога е маркирано, кога е изкарана сметката. Всичко е по час, по стотна. Това много ми харесва. Добре. И искам също да споделиш мнението ти на тема. Каза, че не сервираш, обаче реално сервитьорите вземат поръчка с телефони. В кухнята имате дисплеи. Да. Може ли да кажеш, примерно, колко телефона ползвате, колко дисплея имате в кухнята? Значи в момента имаме 16 телефона и днес баща ми точно ще ходи да вземе още 5, защото имаме много сервитьори вече. Никога не е имало така проблем, да речем, като са толкова много хора, нали, с поръчки и така нататък. Не съм някой път при някой апдейт, ако, нали, но то се оправя звъниш и веднага се оправя. Нали, не е такъв проблем. Вътре, преди като цяло изобщо да започнем с хайп, сме си били мисля, че на марки. Да, марки. На принтери бях. На принтери. Имахте един телевизор. Само един за 5 станции, 6 колко, 5 станции. На всяка станция имаме монитор, имаме принтер, имаме, нали, и шпикърски екран. Да, шпикърски екран. И според мен, яката функция, която в принцип трябва да я махнете от на баща ми, е, че всичките поръчки, които излизат на екраните, излизат и при него на телефона. Да, и той, примерно, ако се забави една поръчка, веднага звъни. И нали, това е хубаво, защото дали излиза, но някой път е много напрягащо. Да, от негова страна. Да, той много държеше от телефона да вижда какво става в кухня. Да, и наистина това е. Примерно аз съм си вкъщи. Онзи ден стана проблем, аз бях да се разхождам по градската, звъня, изобщо не идвах до тук, нали, вижте, оправете. В кухнята, примерно като звънна и те влезнат, нали, от кол-центъра, вътре са, нали, има и по-така възрастни хора и като видят, че така им се местят с компютъри, такова толкова са впечатлени, се радват, нали, че все едно някой го управлява. Да, и така. Добре, възрастните хора работят с дисплея? Без проблем. В смисъл, възрастни, сега не си представите, нали. Но доста добре влизат в час, нали. Не ги притеснява, да. Не, нищо. Даже наскоро им беше изключил тъча. Не знам там как се изключва и бях с мишката. И Вики, да ми оправиш тъча, аз не мога да работя с тази мишка, нали, веднага звънах и те го оправиха. Страхотно. Благодаря ти. Моля. Ви питат на какво снимаш, какво гледаш? Аз викам, сега ще ви проверя колко хора има, каква консумация.
И отварям и те къде виждаш? Викам да видя поръчките, дали всичко е нормално. Ако има много забавени поръчки, значи има много хора. А ако има по-малко забавени, значи е по-малко. Всичко беше на 7-та минута, наблюдава го точно на коя минута всичко излиза. Което това мене много ме улеснява. Знам всичко абсолютно какво се случва в ресторанта. Тоест ти гледаш кухненското приложение на телефона и виждаш всяка една поръчка, която се бави. Да, и разбрахме, че им звъниш. Задължително. Задължително излизам. Това е, което аз го исках, вие тогава не направихте. Което много ми помага специално на мен. Нали, плюс другите продажби, това си отделни неща, но това приложение точно знам всичко, кое, как се издава. В смисъл, кухня, бара не ми е приоритет, защото бара си е бар. Да, кухнята ви е доста силна, вие имате доста готвачи, там и много дисплеи. Да. Много дисплеи, всичко е наредено на дисплей. Както работим с вас, няма абсолютно никакви проблеми. Аз искам обаче да поговорим малко по-назад във времето, защото си собственик на едно от най-оборотните места в Видин и като капацитет, и като посещение. Вече го разбрахме това от девойките. Разбрахме, че бизнесът ви е семейен. Но според мен за хората ще е интересно да разберат как така, от колко време, какво се започна преди време? Това. Като се уволних в казарно преди 30 години, продавах семки на пазара. Имаше румънци и продавах семки. Последствие една година на един панаир се включих с 20 места, 5 маси в клуба в един наш град тук. После държах панаира 7-8 години, 10. Леко възобновихме и видинския панаир. Това ми е основният бизнес, кебабчета и скари. Това съм почнал преди много години. Скарите също ги имам в града, 2 скари имам, първата кулинарна къща имам в града и предприятие за месо, всичко свързано с храната. Дъщеря ми доста помага, тя стана инженер, пак в нашата професия за преработка на меса. Предимно тя помага много в ресторант, предимно вече на нея оставам, се доверявам. А ресторанта от колко време го... Ресторанта, това ми 11-та година. Всичко стана на ресторанта, може би, не знам аз, спонтанно, нищо не бехме го планували. Собственика ми е на самия хотел, помещението на комплекса ми е приятел от много години. С него играехме карти всеки ден и продължаваме да играем, когато имаме време. И така всичко стана на майтап. И аз взех ресторанта. Ремонт за 15 дена, защото на 1 октомври го взех. На 15 имах... Това е първият ти ремонт? Първият ремонт. Защото сега скоро прави друг. Първият ремонт преди 11 години, на 2014. На 1 октомври взех. На 14 октомври отворих ресторанта с 50 годишнина на един приятел. За 14 дена около 60-70 човека направихме ремонт. Което това нещо доста така много експресно се случи и оттам, но просто беше по друг начин. Го работехме, аз си обръщах внимание повече на другите неща, последствие обърнах повече внимание на ресторанта. Да, колко ремонта си правил за тези 11 години? 3. 3 ремонта? 3, като първия беше обновяване леко на кухнята и в сватбената зала. Следващия ремонт, който го правех, той беше много по-мащабен. Тая зала, която я гледате. Тук имаше един кръгъл бар, всичко беше битово. На 1 януари затворихме. 31 декември работихме. На 1 почивахме. На 2 почнахме да чупиме. На 14, на 15 януари, на 18 януари аз си правих рождения ден тук. Това се го спомням, то ние тогава заработихме. Да, на 18 януари си правих рождения ден. Не, това беше предишния ремонт. Да, предишния ремонт. За тая зала. А последния ремонт вече за кухнята и другата зала. Пак беше същия период. Да, но той беше много по-мащабен и кухнята 100% обновяване, едната зала 100%. За тая зала по 18-я ден съм си правил рожден ден. И всичко при мен е много експресно, бързо, денонощно. Реално нямам дизайнери,
Всичко е благодарение на жена ми, на дъщеря ми и един приятел има, който се води вид бояджия, но той си идеите. Всичко, каквото гледате в целия ресторант, тая зала, другата отпред, всичко е на дъщеря ми, на жена ми. И цяла в ваша главата. концепция. Да. И всичко е правено. Това тук е правено на место. Какво ще бъде? Тук се изреза през нощта, сутринта, през нощта го слагам и сутринта вече се работи. Всичко е много бързо и не мога да чакаме днеска, утре, други ден. И така, продължение на годините наблягахме много на ресторанта. Благодарение на вас доста добре всичко върват нещата с програмите. Всичко се следи. Вътре в кухнята доста нещата напреднаха с тая програма от миналата година. С кухненския дисплей. Кухненските дисплеи, на всеки позиция дисплей, всеки си отговаря за него. Аз искам пак да те върна към самото заведение и като предизвикателства неща, можеш да направиш примерно 3 неща, които през годините са ти създавали казуси. Най-често срещаните ти казуси какви са? Примерно те може с персонал, може да са с разходи, може да са с редовни клиенти. Нали, всички заведения, с които работим, предвид и моят опит, нали, с заведенията, и хората имат различни казуси. Преди това, че сте във Видин, което, нали, Западна България, знаем, по-скоро северо-западна България, нали, има така по-малко население. И с това нещо как се справя? Прямо това за теб било ли някога проблем? За мен работната ръка не е голям проблем. Тук в нашия град. Това е проблем не само в нашия град, явно е навсякъде проблем. Навсякъде, да. Тук от една година нещо се обърнахме към чужденци. Да. Както едно време ние ходихме да работим в другите държави, сега те идват тук. Имам при мен молдовци, узбекистанци, много чужденци имам при мен, вече имам 22 човека. Като екип имаш предвид? Да, като екип, Да. 22 чужденеца в момента имам. Днеска чакам още един. До един месец чакам още 5 узбекистанеца. Щом чакаш още хора, очевидно се Да, просто нещата се развиват все повече и повече и ние нямаме кадри в града и затова се принудихме да вкараме от друго место. Това е много сериозно. Той проблем е в цяла България. Той може би и в цяла Европа, да не говорим, че в цяла Европа е проблема, но за сега, на този етап, всичко е нормално. Какво ти е мнението за самия бранш? Защото говорим и, нали, за цяла България. Сигурен съм, че посещаваш все пак. Нали, излизаш от града, ходиш на други места, чуваш новини, четеш някакви работи. Предвид и дългогодишният опит, ти си колко години се занимаваш с заведение? В ресторантьорството 11, иначе общо взето с другите работи 25-6 години. Да, имаш със сигурност зрял поглед. Какво мислиш, на къде отиват нещата? Защото има доста черногледи хора, има и такива, които са оптимистично настроени. Браншът се развива доста добре и конкуренцията става голяма. Нашия град, нищо, че се говори, че сме най-северо-западналия град не в България, в Европа. Тук ресторантьорството е доста сериозна конкуренция, доста нови обекти има. Може би затова ме накараха ме стимулираха да стигнат тия ремонти до обновяване. Да. Защото като няма конкуренция, всичко си върви. Но последните 2 години доста сериозни ремонти се направиха в няколко заведения в града и доста стана сериозна конкуренцията. Това ме държи много. Това е важно, да. Като говорим за крайни клиенти, идват ли румънци или някакви? Последно време идват много румънци. Как достигаш до тях? В смисъл, или те ли научават за тебе, или правиш някаква реклама там, за да ги тук, или те те намират просто? Просто явно и намират. Имах уговорка с фирма да правя там реклама. Всичко на първо четене бяхме преговорили, но не се получиха нещата. Поради простата причина доста румънци идва
И една реклама се прави толкова сериозна, когато при липса на клиенти. И сега в един момент ние да викаме още румънци да дойдат, ние не можем да смогнем на просто на самото, не само обслужване, на места, на всичко, а те хората си идват от 100 км. Но има доста румънци. Петък и събота много румънци има. Добре, като за финал, понеже момичетата казаха, че много помагаш в работата. Кое е според теб, или може да са едно, две, три неща, кои са най-ключовите неща от твоя гледна точка, за да върви едно заведение, както върви твоето заведение, точно по този начин? Мен не ме, значи, аз нямам към работа нищо. Мога, както съм бил с караджия, може ден един панир съм пекал 15 часа. Тук цял ден седа. Вечерно време, когато има хора, петък, събота предимно, бърша маси, от сервиранчини, под нас са менюта, сменя пепелници. Даже масово хората викат, ама защо ти? Нямаш малко ли персонал имаш? Викат, самите хора се чувстват по-добре, като им смена пепелника. Нали, нищо съществено се направи. Един приятел вика, какво става? Те не са от Видин, бяха гости на града, но често идват и викат, как ти, това е удоволствие, как ти ще ми сменяш пепелника? Нали, той се очудва как може аз да му сменявам пепелника. Нали, облекал съм се като за вечера да излезна и аз му сменявам пепелници, вика, гледам, бършеш маси, отсервираш чини, посрещаш, даваш менюта. И къде път дадем, по-бързо стават нещата и клиентите са много по-доволни от това нещо. И даваш пример. Да. Най-вече, то сега пример си е пример. Строг ли си като собственик спрямо персонала? Не, това е проблема. Тоест това не е плюс. Това е проблема. Защото са предимно на 90% се държат чисто приятелски. Не като мои подчинения, просто като, даже не като колеги, като мои приятели се държат повечето. Дали с момичета, дали с момчета, дали с молдовците, дали с узбекистанците. Нямам абсолютно никакъв проблем. Може би това ми е грешката, защото те го разбират, някои го разбират нормално, но някои вече почват да бъркат нещата с работата, с приятелството. И тук това нещо някой път изиграе лоша шега, но просто не мога да... Да, ти си такъв и като... Да, има моменти, когато като ядосам и се разнервирам. Да, случва се и такива моменти. И още нещо искам да споделим. Преди да почнем да снимаме, си говорихме как сме заработили заедно. Заработихме доста сложно. След третото или четвъртото посещение, мисля, че ти 2 пъти или 3 пъти идва и едно момиче, която беше ваша представителка. Идва, аз не знам и това момче дали идваше и той, който монтира тогава уредбите. Не, аз идвах сам. Ти идва 2 пъти. И добре, беше... което накара да... Няма да забравя, което питах. Добре, всичко ми е ясно. Идваш, слагаш ми уредбите и работа. Какво правим после? Ето, минава един, закачва едно кабелче и всичко е изключено. И ти ми обяснява, че имате кол център. Но послед сега аз видях. Изключено кабелче, аз отварям в телефона, няма връзка. Принтер 3 няма връзка. Значи изключен кабел. То на самата програма си показва абсолютно всичко какъв е проблема. Или после се видях, че е доста елементарно, което това ми трябва да е елементарно, защото аз знаех, че предишният ход трябва да дойде човек, па да види къде кой кабел си изключил, нали, нормални неща, техника. Минава сервитьор, барман, закачва едно кабелче, изключва. Нали, някой рестартира. Да, рестартира. Но аз искам да, може би за хората според мен, които гледат, би било интересно, просто кое след, имали сме 2 или 3 срещи, как спечелих доверието, че накратко казвам? В смисъл, кое ти хареса генерално? Значи, защо се довери на цялото? Мога да виждам всичко през телефона. Ти си един от първите клиенти тук. Мога да виждам всичко от телефона. Мога да абсолютно да следа всичко до кой какво прави, кой какво маркира. И програмата е специално за кухнята, което за мен това е също много добре. Програмата е много проста, много елементарна. Дори за сервитьори, които сега те първо влизат в бранша, маркираш, всичко излиза в кухнята.
всичко се готви, отбелязва се, маркира се, че е направено. На сервитьора му показва телефона, че е на маса 5 на терасата му, пържените картофи са му готови. Просто за колко и да... Най-елементарното нещо, което може да се случи. Колко и да не си образован и да не знаеш, то ти вижда, показва елементарни неща. Днес на последен въпрос. Това, че нямаш налична поддръжка на място физическа, защото имаше притеснение от това нещо. Да, това имах най-голямото притеснение. И всъщност... Значи нямам притеснение за това. То е просто направено, както казват старите хора, за прости хора е направено. Най-елементарно за прости хора. Колко и да си необразован към цялата техника, то си показва къде е. Много лесно и просто. Супер, надявам се да сме привлекли интереса на хората и който идва във Видин, ресторант Бонония и Иво. Мерси. Здравейте, аз съм Денис Иванов, главен готвач на ресторант Бонония. Работя тук от 5 години и... Добре, като главен готвач в такава голяма кухня с такъв екип, какви са ти основните отговорности и предизвикателства? Основните отговорности са да гледам начина, по който се издава храната, вкуса, всичко да върви както трябва, всичко да е по рецепта, както аз съм я създал и да няма грешки. Все пак колегите главно са от чужбина, допускат грешки, аз гледам да следя нещата, помагам с каквото мога, попълвам дупки и това са главните неща. Гледам да е дисциплина и ред. А преди да достигнеш до тази позиция, какво си... Първо, учил ли си нещо свързано с ресторантьорството? Каква е била първата ти работа? Цяло съм учил, завършил съм местния ЦОХ, след което отидох на морето като ученик, там съм работил сезонна работа. След сезонната работа отидох в София, там съм работил в други заведения. И нещата така станаха, че се завърнах в родния град да правим хубава кулинария. Очевидно ти се отплаща добре това, което правиш. Коя ти е любимата позиция според опита, който имаш? Тоест, знаеш, хората работят топла, студена, нали, естествено започва най-вероятно от мияч ли е първата позиция? Да, първата позиция е мияч. Всеки започва оттам, бил съм на морето мияч, след което идва студена кухня, салати, заготовки, години наред заготовки. И вече идва ред на топла точка, която за мен е най-трудната, най-отговорната. Там вече започват да се приготвят ястия, да създаваш, да твориш. И следващата стъпка са десертите. За мен това е най-трудното в една кухня. Тоест, ти вече правиш десерти или те първо предстои да... Вече и правя и десерти, като главен готвач вече трябва да знам всичко, абсолютно всичко. Искам да те питам, предвид това, че произвеждате месо, какво предлагате в ресторанта, свързано с вашето производство и примерно, ако може да ни кажеш какви са ти любимите неща от менюто за хранене? Да, имаме си наша транжорна, което всичко идва от там месото, главно за барбекюто. Всичките видове меса, колбаси, кайми, всичко оттам идва. Всякакви видове филета. Любимото ми за мен е датски котлет. Това е най-хубаво за мен. Какво е датски котлет? Датски котлет е контрафилето на прасето. Така. Се фаща с целия котлет от реброто, от цялото контрафиле, което върви по гърба. Най-хубаво за мен това е най-хубавото на барбекюто, но и всичко друго. Всичко е прясно, всичко се прави на момента, всеки ден зареждам от нашия цех и така. Добре, и последен въпрос. Ти работиш тук от 5 години, т.е. първо си работил с стария софтуер, след това си заработил с нас. Да. Бих така желал да те попитам за някаква обратна връзка. Има ли нещо, което ти създава проблеми или пък което ти улеснява? Как са реагирали персонала? Как свикват новите хора бързо? Първо, с стария софтуер, който работихме, беше много трудно. Постоянно забиваше, постоянно имаше премигвания, не излизаха времето, отчиташе бавно, нещата се случват много тегаво, нещата, примерно, поръча дадена поръчка, времето забива, при нас е друго време, при сервитьорите е друго,
и ставаше голямо объркване, хората чакаха, бяха недоволни. Откакто работиме с Hype, нещата върват много гладко, направо много добре разработена платформа. Всичко време, всичко, няма бъгове в системата, всичко върви идеално. Персонала и новите хора, които наемате, т.е. предполагам, че до някъде ги интервюираш. Да. След това трябва да ги внедриш тая кухня, освен всички неща, които трябва да приготвят, да чистят, да подреждат, срокове на годност и така нататък, да гледат тези неща. Естествено трябва да ги запознаеш с софтуера. Ти ли си човека, който прави това нещо? Да, главно аз съм човек, който ги запознава и Вики, моята приятелка. Хубавото е на Hype, че всичко е доста упростено. Всичко е, дори най-ми харесва опцията, която е на дадено ястие, дадена рецепта, излиза дадено ястие поръчено, може да се види рецептата. Когато даден колега е затруднен, той може да види веднага какво съдържа самото ястие. Това много ми хареса. А бързо ли? В смисъл, колко време отнема? Примерно аз се почна в кухнята и по-скоро тук въпросът ми е, нали, ясно за свикването, че искам да те питам, но според теб и твоите наблюдения предвид по-малото поколение и малко по-възрастните, те как приемат, да речем, кухненския дисплей, защото вие колко дисплея имате? Ние имаме 6-7 дисплея. 7 как са разпределени? На топла точка, фритюрници, салати и десерти. И отпред? И отпред имаме на сушито, още един и на барбекюто. И на скарата, да. И на тези различни точки работят различен тип хора, нали? Едни са по-технологични, други не толкова, едни по-млади, други малко по-възрастни. Ако може да споделиш твоето мнение за това как те се свикват с... Моето мнение е, че разбира се, моето поколение много по-бързо навлиза в нещата, по-бързо схващат, все пак вече всичко е технология, всичко е с тъчскрин, всичко е интернет, но не остава назад, че и по-старото поколение също се свикват бързо, доста бързо, може би за 3 дни всичко е окей. То се научава. Добре, и бих желал финално да ти попитам за мнението ти за бранша, защото това питах и другите хора от твоя екип, нали, реално твоето семейство. Някои хора са по-песимистични, други са по-оптимистични. Ти предвид това, че се е завърнал във Видин и все пак имаш поглед на други точки в страната и 100% следиш някакви тенденции, на къде отиват нещата в кухнята? Нещата, по мои наблюдения, отиват на добре. Аз съм винаги оптимистично настроен. Винаги се радвам, когато дойде обучен, добър кадър, мога да разговарям с него на един език и вярвам, че този бранш ще преодолее трудностите, които имаше от COVID. Просто всички знаем. COVID пандемията имаше доста трудности в този бранш. Дано всичко върви нагоре, всичко моите хора, които завършват тока, да се ориентират към нас. Имаме доста стажанти, някои от тях искат да работят това, което учат. За нас това е важно, да има млади хора и да работим. Да се развиват. Да. Добре, благодаря ти. И аз благодаря. Другото предимство на Hype е, тъй като ние работим с много чуждестранни, нали, служители, е, че можеш да си правиш самата система на какъвто език поискаш. В случая нашите чужденци всичките знаят перфектно руски и на повечето телефони, както на техните кодове, ние сме направили системата да е на руски и така много им улеснява работата. Те артикулите се пишат на български, но всичко друго относно Hype е на руски, което това е много добър плюс с свикване като цяло с всичко. Тоест ти си го ползваш на български? Да, аз си го ползвам на български, нали, а те си го ползват на руски. Всичко. Стол, операции. Стол, маса, всичко му е на руски език, което е по-разбираемо за него и по-лесно. Искаш да не се активираш брой клиенти, мога да виждате колко клиенти има в реално време в заведението. Знаеш ли го това? Не. Тук я ми кажи администраторския, че тук задължително попълват. Попълваш колко броя клиенти е на тази маса, така ли? Ами ако се увеличат последствия? Може да ги сменяш и тук. Да. Сметка. Да. Мога да сменяш винаги. От покета как е? Пак излизам. Там излиза. не мога да сменяш обаче. Така ли? И другото е
Ей, Казва ли тук. някъде тази бройка в последствие? Ето брой клиенти. Аз това винаги Това ти съм е се в реално чудила. време. Това, Да. когато накрая Да. Колко всичко клиенти излиза, са минали. колко клиенти са минали Да. през И вечерта отделно и кажеш деня. на всяка една сметка. Аз това винаги съм се чудила каква е После тази някой да го графа. попълва. Да. Да. И другото е на информация, на общена информация. Къде е тя? Ето тук може да се видите брой клиенти за някакъв Да. период. Преди седми са дошли от Видин радио. Чакай. Взели от мен интервю. И На каква тема? А? На каква? Чужденци като България харесвали И как е харесва ли ти в България? много хубаво места и колеги, ресторант. Като заплащане? Заплащане много добро. Много добро като от Русия, като от моята страна. Ти откъде си? Аз съм от Узбекистан. Работил ли си в сферата на заведенията до сега? Аз съм работил преди Русия, города Москва и Амурски, Сочи, Санкт-Петербург, ресторанти европейски, само на кухня, на студена кухня работил съм. И дошъл съм тук. Като, за нас е интересно като заплащане по-добре ли е или е по-зле спрямо това, което си получавал там? За мен е по-добре. За мен е да си по-добре. Тоест, Преди беше по-добре и сега по-добре. да кажеш, че ти си бил в кухнята, нали така? Мгм. Студена кухня, като готвач или заготовчик. Да. Готвач. Готвач. Тоест, да кажеш, че студена кухня готвач в Москва взема по-малко, отколкото студена кухня готвач в България, така ли? Да. А от сервитьорска гледна точка? А сервитьорите е много добре. Много по-добре. Да, много по-добре от готвачите. Колко пъти по-добре? Повече 150-200%. Вау. Вау. Добре, искам да те питам за софтуера. Работил си с други софтуери, предполагам. Тъй като пускаш поръчки, маркираш от телефона. Лесно ли си свикна на хайп? На хайпа много. Аз съм преди работил в Узбекистан, а Узбекистан няма така, има, казвается, фирма 1С. 1С. Само 1С работил съм, хайпа първи път аз съм тук и използвал съм много добро. Всичко Колко лесно. ти отне, за да свикнеш, започнеш да вземеш поръчок с телефон? Питам те, защото има хора, които се притесняват, че определени сервитьори с навици към вземане на поръчка на тефтер няма да свикнат с вземане на поръчка с телефон. Колко време ти отне това нещо? Не е много така. Колко? Но горе до 5 минути, 3-4 минути. Добре. Смяташ ли, че предвид вашето разстояние от тук до градината и обратно, вземането на поръчка с телефон ти улеснява спрямо това да пишеш на хартия Не. и да влизаш? Не. Тоест ти въобще не пишеш? Телефон е всичко окей, само на телефона. Няма да хартия пишем. Поръчваш и поръчвам приключваш сметка. Приключвам сметка. Окей, ти го ползваш на руски. За сега аз ползвам на руска, защото на български има някъде буквата, аз не знам, не разбирам и затова по-лесно на руска. Това е по-добре. Супер, много ти благодаря. И аз благодаря.